Гумата, по принцип гумата беше малко крива и тук се компенсира с едни. Там виж тия металните. Беха 3, служих двете си. Едно служих, по-скоро да се изправи, брат. Та горе-долу мислям, че гумата е права. Ама утре на крайника ще сменям, че е крив. Калника съм остил на Чичо Бойко да го прави, но проблема не е тук, че при удара изкривил това нещо и това нещо не трябва да го има. Трябва да се дръпне, да излезне, да мога да прибере луфт тук. Обаче татко каза, че ще го кара на... Не каза, аз го помолих да го откараме нещо на дозер. Иначе го как се отваря вратата, брат. Под напрежение седи. И другото е тук. Това нещо трябва да се изтегли, да се направи. И отделно да му направи праго, ако може да му го изтегли, най-добре. Ама поне служих вратата, да се знае, че имаме нещо. Поне дъждане, като завали нещо, да не влиза вода в него, брат. Ама те случват се такива неща. И така.